Спасова, пак ли закъсняваш за час? И пак си без раница. Не, госпожо. Това, че си 12 клас, нищо не значи. Къде ти е раницата? Ами на мене. И не я виждам. Сега ще ви покажа. Да видите много хубаво, госпожо. Ето я, на гърба ми е. Само трябва да я извада. Ето я. Добре. Лесно, практично. И мога да проверя всичко. А тетрадката къде ти е? Ето тук е, бе, госпожо. Сега ще ви покажа. Добре, сядай, иначе на то е ясно, че не си подготвена. Не. За пореден път. Много съм си подготвена, бих казала. Ето имам си тетрадка, имам си химикал. Ето. Не може да бъде. Да. Добре. Очуди ме, явно си подготвена. Ами да, госпожо, това не е просто свичера, това е флипгол.